Здравейте, уважаеми колеги и клиенти! Това е кратък курс за стартиране на безплатен софтуер Andromeda Tool. За целта ще използвам два контролера. Единият е Icon 120 с USB комуникация. Другият е Icon 110, свързан към него с серийна комуникация RS485. Първото нещо, което трябва да направите, е да посетите нашия сайт security-bulgaria.com, където може да изтеглите безплатния софтуер Andromeda Tool и драйвер за USB комуникацията. В основното меню контрол на достъп и работно време избирате контролери. Намирате контролера, който ще използвате за връзка с софтуера. Icon 120TR USB в случая. Посетете спецификации и документи, където може да намерите линк за изтегляне на безплатен софтуер Andromeda Tool, USB драйвер, ръководство за управление, схема на свързване, кратка инструкция за ползване на софтуера и други. Аз вече съм изтеглил софтуера и драйвера. Първото нещо, което трябва да направите след изтеглянето, е да инсталирате USB драйвера, след което, ако всичко ви е правилно свързвано, може да включите захранването на контролерите. Това е нормалното им състояние. Сините светодиоди показват, че имаме захранване на двата контролера. Включваме USB кабелчето. При което в софтуера, т.е. в хардуер менеджер на компютъра, ще се появи виртуален COM порт. За да разберем кой номер е този виртуален COM порт, изберете My Computer с десен бутон, след това опция Manage. Избираме Device Manager и отиваме да проверим портовете. Ето виждате USB Serial порт COM9 е при мене. Този виртуален COM порт номер 9 трябва да го използваме за комуникация с двата контролера. Отваряме папката New Andromeda Tool, която сме изтеглили от сайта. Софтуера не се инсталира, само се стартира exe Andromeda Tool. Това е първоначалният екран от софтуера, който ще видите. Създаваме нов обект, като избираме New. Потвърждаваме, че трябва да въведем нови данни. Въвеждаме име на обекта. Останалите полета не са задължителни, по желание. С отметката потвърждаваме, че сме готови. Отиваме на следващата страница комуникация. В случая ползваме серийна комуникация с виртуален COM порт. Избираме COM порт 9. Може да му зададем различно име, ако желаете. Потвърждаваме с отметката. Следващата стъпка е добавяне на хардуер, с който софтуера трябва да комуникира. Добавянето на хардуера може да стане по два начина. Първият начин е с ръчно въвеждане на ID-то на контролера, което обикновено е записано на лепенка, разположена от горната или от долната страна на контролера. Ако нямате достъп до контролерите, може да използвате функцията Auto Search. Аз в случая ще ги въведа ръчно. Избираме плюс за добавяне на нов контролер. Избираме Icon 1XX и записваме адрес на Icon 120, който е 004. Записваме само четворката без нулите. Задаваме име на контролера.
и потвърждаваме с отметката. След това с ключото добавяме и следващия контролер, който е адрес 043. Това е контролер Icon 110. Записваме адреса 43 и потвърждаваме с отметката. Вече и двата ни контролера са добавени, може да стартираме комуникацията. Изисква се известно време за разпознаване на контролерите. Тези мигащи светодиоди са RX и THX на контролера, което показва, че има комуникация. Единият контролер вече е разпознат с адрес 4. Изчакваме и другия. Вече имаме комуникации с двата контролера. Както виждате, на input статус имаме информация за напрежението на контролера, състояние на входове и състояние на изходи. Изходите може от тук да ги контролираме ръчно. Появява се бутон Setup, който може да видите само когато имате връзка с контролера. След стартиране на комуникацията, първото нещо, което трябва да направите е да настроите контролера. А именно, това, което виждате, може да промените адреса на контролера по ваше желание. За по-големи системи е препоръчително. Може да активирате режим Master карта. Мод определяте режима на контролера. В случая аз ще го настроя да работи в режим една врата двустранно. Потвърждаваме автоматични настройки на входовете и изходите за режим една врата двустранно. След това избираме режим на четците само с карта, карта и пин, карта и код или карта или пин код. В случая нашите четци са само с RFID карта. Имаме възможност да активираме режим Anti-Passback. Това означава, че ако някой влезе без да се маркира, няма да може да излезе, ако контрола на достъп е двустранен. В EO Tables имате възможност да пренастроите входовете и изходите на контролера по ваше желание. Тоест, ако се маркира карта, която е регистрирана, релето за заключващия механизъм може да се активира не за 3 секунди, както е по дефолт, а може да удължите времето до 98 секунди. Ако изберете 99 секунди, контролера влиза в тригерен режим, т.е. едно маркиране отключва вратата, следващото маркиране заключва вратата. Това, което виждате, са всички входове и изходи, разположени по контролера и всички състояния, които може той да входовете и изходите да приемат. Ако започнем от начало, Reader 1, Dures OK. Това е така наречената тиха аларма, когато използвате четец с клавиатура. Съответно, може да задействате дадено реле, по дефолт всичко е на 0. Когато е на 0, релейният изход не сработва.
Следващото е, когато на Reader 1 има грешка в тихата аларма, т.е. в кода. Същото е за втори четец. Ето тук виждате Reader 1 карта OK. Това означава, ако маркираме регистрирана карта, първи релеен изход ще се активира за 3 секунди. Разбира се, това може да го промените. Може да активирате и някои от останалите изходи по ваше желание. Карта 1 Error на Reader 1. Това е, ако имате нерегистрирана карта. В случая е настроено втори изход, който е аларменото реле, да се активира за 3 секунди. Също може да бъде променено. Ако не искате да се активира, оставете го на 0. Следващото е Reader 1 Time Shadow Error, когато имаме грешка в времевия график. Следващото е Anti-Passback Error, т.е. когато се работила функцията Anti-Passback на дадена карта, дали да се работи аларменото реле. В случая е настроено за 3 секунди по дефолт. Ако желаете, може да го изключите. С хикс се затваряте и така запазвате всички настройки по входовете и изходите. Следва времеви графици, Time Shadow. Имате възможност да създадете 8 времеви графика с 4 периода за съответния ден или съответния период. Тези времеви графици се използват за контрол на достъпа, т.е. в зададеното време период служител може да влиза през контролираната врата, а извън този период няма да може да влиза. Ако за съответния служител или потребител няма ограничение за достъпа, се избира график 00, Time Shadow 00. Също така тези графици могат да бъдат използвани за автоматично активиране и деактивиране на релейните изходи. Например, тази функция може да се използва, ако желаете дадена врата от вашия обект в определен период от деня да бъде отключена, а след определено време, след определен час да минава в режим контрол на достъп. Това са времевите графици на двете релета. В случая, когато е на 00, тези релета не използват график, т.е. 24 часа са в режим контрол на достъп. С ОК потвърждаваме и излизаме от настройките. До бутон Setup има малка стрелкичка, която ви дава възможност да изберете между системна инициализация на контролера, изтриване на всички карти от контролера или изтриване на всички събития от контролера. Следващата стъпка е Card Management. Преди да ви покажа как се въвеждат карти, ще ви покажа в Real-Time евентите, т.е. събитията. Ще ви покажа, че тези две карти нямат достъп. Ето тук виждате Access Denied на двете карти. За въвеждане на потребител в системата има два варианта. Единият вариант е автоматично чрез маркиране на четеца. Вторият вариант е чрез ръчно добавяне на номера. Първо ще ви покажа ръчното добавяне. Това се осъществява с помощта на ето този номер, който е изписан на картата с 8 цифри. Тези 8 цифри се въвеждат. Избираме плюс за добавяне на нова карта. Парола не използваме тук, защото четеца, който е свързан, е само с безконтактна карта.
В това поле Time Schedule избираме от стрелката дали ще ползва съответният потребител даден времеви график или не. Active трябва да е маркирано, за да работи картата, и имаме възможност да зададем име на служителя и съответно да добавим врати, през които ще може да минава. От Door Setup избираме на четвърти контролер първи четец, потвърждаваме, с отметката правим запис на направените промени. И сега вече в Real Time Events, т.е. в събитията, може да видите, че този потребител има достъп до определената врата. Ето тук виждате Access Granted, Username Polymex в съответните дата и час. Автоматичното добавяне на потребител се осъществява последният начин. Маркираме Automatic Add Cards from Reader. След това поднасяме картата към четеца и тя автоматично излиза в списъка с потребителите с име AutoAdded, след което трябва да махнем отметката за добавяне през четец, за да не се регистрира някой нежелан потребител. Когато маркираме определен служител, имаме възможност да промениме, да направим редакция на неговия профил. Т.е. AutoAdded може да го смениме с някакво име. Утвърждаваме и отиваме в Real Time Events, където може да проверим дали картата е активна. Ето, както виждате, карта XXX излезе с Access Granted, т.е. тази карта вече има достъп. В списъка със събитията имате възможност да видите последните 2000 събития в паметта на контролерите. Това е максимума. Т.е. ако искате да архивирате събитията, които са ви необходими за дадена справка, маркирате десен бутон и това, което виждате като събитие, може да бъде експортирано към CSV файл. На Card Management имате опция Send All Cards и експортиране на юзерите с цел архивиране. Друга полезна функция, която ще ви покажа, това е възможността да направите download на всички карти, т.е. изтегляне на всички карти от контролера в софтуера. Това се използва, когато към съществуваща система добавяте нов контролер. Дори да нямате картите в софтуера, вие може да ги изтеглите от контролера, който е работещ в момента, да ги запишете в софтуера и след това с функция Add All Cards to this Controller да ги добавите на новият контролер и вече той ще започне да работи с всички карти, които работят и на първият контролер. За целта маркирам икон 110 и избирам Add All Cards to this Controller. Потвърждаваме за добавянето. Вече тези две карти, които регистрирахме на първия контролер, ще работят и на следващия. Когато приключите с обслужването на системата, спрете комуникацията и извадете комуникационният кабел. Това бяха основните стъпки за стартиране
на софтуер Andromeda Tool.